Ямбол. Така не я кажа. Ало, Ямбол. Къде е тук табелата за Бургас, бе? Варна. Ямбол, ало. Не сме малко джамовите, ама. Що е? С колко грубо пръскато? Да пръска. Що да е пръскато? Я да знам, да. Ямбол. Града тук. Ямбол. Ало. О. Ямбол. Аре, Стофара, какво стана тук? Ще минаваме ли или няма? Давай газ, газ. Това е Ямбол, морето, сините вълни. Ямбол, морето. Ямбол, аре, бе, карай, хора, майка, че да спят тук. Разгромна майка. Еко мангалите тук. Да не го отнесеш. Турбата, бе. Знаем, знаем. Малко километраже, скорост развиваме. Владимир Заимов, паметник, генерал. Тук какво е с предимство? Ти си с предимство, има знак, бе. Да, бе, да, бе. Тук няма предимство, Ямбол не предимства няма. Да, само кърчиш. Спокойно, майка, чакай се. Ядаш. Газ. Скул майка. Няма. Училище. Ямбол. Тук трябва да си надясно ми се строя. Няма. Да, бе, ето, Бургас, надясно. Бургас, котел, мотел, Бургас, тук надясно си. Знам. Знаеш ли? Знам. О! Еврошоп. Таз къде ще я запомни? Виждаш ли таз? Разбитата. Еврошоп ли, бе, майка? Ямбол. Хубави жени, мангала, гледай, с ким мангал? Тан-таран! С кем? Кърти. Това е 6. Тук задължено. Ямбол, сега ще снимем Ямбол. Ямбол циганията. Те не са ромста махала. Давай, майка. Гази. Давай, червено свет за тях. Света, Газ. Грозния мангал, видя ли го? Ямбол къртя тук. Търсим пътя за морето. На плаж да ходим. Да. Си гледай пътя, не гледай мадамите си. Ще кажа на женати. Ямбол, морето, къде е, бе? Бенковска майка.